Ето, приближаваме се към скалите. Нищо, че са толкова малки. Много пъти това е предпоставка, че рибата е точно там. Винаги проверяваме близката дистанция от външната страна. Оп, ето го. Имахме хубав удар. Не знам дали се видя на пръчката. Имахме хубав удар, хубаво почукване на риба. Ето го. Ето го. Нещо, откачи се.